Европейският съюз на ниво изпълнителна агенция по лекарствата, Европейската изпълнителна агенция по лекарствата, разглежда документацията. Очакваме решението на европейските експерти. След това трябва да има решение на Европейската комисия за издаване разрешения за употреба. И чак когато това се случи, ние, разбира се, имаме готовност да поръчаме дози и оттам. Много е важна регулаторната гледна точка, защото за нас е много важно ваксината, която дойде в страната, да е с доказана ефикасност в хода на клиничните проучения и да е безвредна. Това са двете неща, които гарантира Европейската агенция.